Здравейте на всички, казвам се Силвия Красимирова, за тези, които не ме познават. Общо казано, съм биоенерготерапевт, който желая, ще ми пише, ще влезе във Фейсбук, в групичката ми и ще се докосне до моята енергия. Но за тези, които ме познават, здравейте отново. Така, темата е породена от вас, мили хора, от вашите обратни връзки и общо казано, отново влизаме в моята любима фраза: аз съм творец на своята реалност. Това, което си сътворим, това ще си сърбаме. Така са казали хората и това е много мъдро и много вярно. Така. Сътворяваме си един живот на болести, живот на обида, живот на гняв, живот на всичко, което имаме в нас като чувства, емоции, мисли, което е напълно вярно и напълно правилно, защото ние сме живи хора и имаме право да изпитаме всички чувства, които са на тази земя. Ние за това сме тук. През чувствата, през усещането, да се научим своите уроци, да осъзнаем, да помислим и да се променим. Да направим правилните действия и да се променим. Защото ако не се променяме и всеки ден правим едно и също, няма как да се случи нещо различно. Та така, сега, всяко едно чувство си го създаваме ние на база на нашите травми, това, което ние сме си привлякли, защото сме творяли нашата реалност не съзнателно. И давам пример, ние си привличаме един партньор и той почва да ни обижда, почва да ни съди, почва да ни критикува или да се държи с нас, по-леко казано, не така както на нас ни харесва. И ние почваме да страдаме, почваме да мълчим, почваме да се опитваме да се променяме, пък почваме да опитваме да променяме човека до нас. Не. Ние сме си го сътворили това, да имаме такъв партньор, ние сме си го привлякли и единствената работа, която трябва да свършим е да работим с себе си, да изчистим това, да разберем откъде идва, защо сме го привлякли, на база на кое аз привличам този партньор, какво не съм отработила. По принцип, по-лесният вариант е да сътворяваме осъзнато реалности, но за да се стигне до там, естествено трябва да преминем през нашите уроци, да изкачим стълбичката, да получим знанията, но е най-лесно да сътворим една реалност, в която партньорът е прекрасен, ние сме прекрасни, имаме чиста кристална любов, прекрасни взаимоотношения, всичко е чудесно. Но това се случва, когато ние сме чудесни, ние сме прекрасни, ние имаме лични граници, ние обичаме себе си, ние знаем какво искаме и ние сме прекрасни. Ние сме прекрасни. Ако ние сме прекрасни и сме здрави, физически, емоционално, духовно, ние сме изградени личности, ние сме свободни, ние сме човек, който знае какво иска. И тогава няма как да привлечем партньор, който ни обижда, който ни разгневява, защото ние вече сме излекувани. Ние сме преработили нашите травми, ние сме цялостни. Давам този прост пример, само да разберем, че това, което си имаме в къщи, ние сме си го привлякли, ние сме си го създали. Това, което живеем в работата ни, ние си го привличаме и ние си го създаваме на база на това. За работата. Аз на пътя на моята душа ли съм? Това ли е моята работа? Аз щастлива ли съм там? Това от моя род ли е? Аз съпричастна ли съм към моя род? И когато се зададете всичките тези въпроси, естествено, че стигате до отговори. Отговорите водят до промяна. Но когато вие продължите да ходите на работата, която не искате,
и продължите да живеете в къщата, която не искате, няма как да нямате гняв, срам, вина, нерви и след това, мили хора, физически заболявания като хашимото, високо кръвно налягане, при жените остеопороза и тазобедрени стави, основно заради това, че не вървим напред. И когато ние не вървим напред с тези два крака и с тези две стави и тъпчем на едно място и се чудим защо се на нас и откъде ни идва всичко това и защо търпим по 10 години едно и също нещо, а не по... Ние още, може би на втората и третата година даже много знаем какво искаме. Но още 7 години решаваме да бъдем мазохисти и да търпим. Макар че още на третия месец всичко е ясно, но говорим за сегашното време, защото енергията бърза, всичко е бързо. Фейсбук, Инстаграм, навсякъде има информация за новото време, за творение на реалности и всичко става бързо. Но преди не е било така. Но така или иначе, ви отпреди и сега сте в същите ситуации. За 7 години, за 5 години, за 3 години, какво се случи, какво се промени, какви действия направихме. Така сега, бързо, за личните граници, специално за жените. Чисто енергийно пространство в дома. Малко вещи, всичко знаете, счупено, чаши, стари дрехи, стари неща от години пазени, натрупани гардероби. Чисто енергийно пространство. Лични граници. Аз искам да си гледам лайв или да слушам аудиокнига и аз имам право на това. И това дали аз ще правя медитация и човека до мен няма да го разбира, или аз ще правя лайв и човека няма да го разбира, това не е мой проблем, а негов. Аз имам лично пространство, лично време и хората в това жилище са длъжни да спазват моето лично пространство. Първо даваш на себе си, за да имаш ресурс да даваш на другите. Първо ще се погрижиш за физическото си тяло, ама не само спорт. Защото като ми кажат, че спорта е здраве и се чудя бръчките и очилата и грубата кожа и така няма да критикувам. Така че само спорта не е здраве. Здравето е комплекс от всичко. Лични граници, добри взаимоотношения, правилно място на системата. Аз на кое място се намирам в системата? Жена ли съм на този мъж? Майка ли съм му? Дете ли съм му? След това хранителни добавки, чайове, движение задължително. Всеки ден, не знам как е по правило, но аз лично всеки ден си правя лимфен масаж, сама с една четка. Масаж на лицето, всеки ден задължително. Йога на лице, грижа, без много химии, коса, тяло. След това емоционалното състояние, духовни практики, семинари. 1 час всеки ден вие трябва да имате за дори да се редува, когато човек работи много. Но аз лично съм на мнение, че не трябва да се работи повече от 4 часа на ден, но както и да е. Това си е мое мнение и моя цел. Така, и съм я постигнала. Докъде стигнах? До духовната храна. Книги за визуалните хора, за аудио хора има много книги, много информация, езотерична литература, езотерична информация. Слушайте. Има много лектори. Нищо не ви пречи вместо музика за мотивиране, когато спортувате, си пуснете една книга, ако толкова нямате време. Аз спа на книги. По цяла нощ се въртят книгите. Всяка нощ. И аз ги помня и ги знам, защото подсъзнанието чува.
време за дихателни практики, време за разходка, време за йога, време за спорт. Това всичко е за вашето здраве. Не само за емоционалното ни състояние и енергийното, но като цяло за здравето. И след това, ако вие правите всичко това, ви питам, и как имате време да ходите 8 часа на работа? След това трябва и да сготвите, трябва и да се погрижите за чистотата и за хигиената в дома. Къде е време пък за партньора? И как тогава пък искате да имате добри взаимоотношения? Значи това са задължителни неща за една жена през деня. Оттам започваме грим, прически, дрехи. Чистота, красота. За да това цялото нещо, което ви го разказах, се прави всеки ден, мили хора. И ако не се прави всеки ден, то се стига до излишни килограми. След това идват заболявания. След това идват пък обидите от партньора. Ти си еди каква си, ти не си слаба, ти еди какво си. Да не говорим за по-дълбоки неща. И за това всичко е важно. И нищо не е задължително, но всичко е важно. Затова тук говоря повече за физическото, но все пак живеем в физически материален свят и виждам, че повечето хора се интересуват от крайния проблем и те дори не осъзнават, че всичко това води до малкия проблем, който е започнал там един мъничък като едно енергийно блокажче на база на пълна съм, нямам време за спорт, мъжа ми не ме харесва, трябва да ходя на работа, нямам време да изпия едно кафе, пуши ми се цигара, нямам време да пуша една цигара, трябва да чакам почивката. Всяко едно нямам време или дори само нямам време или всяко едно оправдание ви нанася енергийни блокажи. Затова, казвам, ние се творим нашата реалност и когато се фокусираме върху това, което нямаме, не върху това, което нямаме, а върху това, което имаме реално като ресурс и започваме да използваме ресурсите. Спираме да угаждаме на всички, спираме да служим на цялото домакинство, почваме грижа за себе си, спираме да мислим за миналото, насочваме се само към тук и сега. Миналото е зона на мъртвите. Не ни трябва минало. Ако постоянно ровим в миналото и търсим травмите, търсим драмите, търсим кой какво ни е казал и помним, ние ще живеем винаги в това да отработваме, винаги в миналото и няма да имаме възможността и времето, като виждате колко неща могат да се свършат през деня, плюс работния процес, вие няма да имате време от отработки да сътворите реалност. И реално цял живот ще живеете в отработка на миналото. Затова идва днес ситуация, идва гняв. Намираме първо причината, може да отнеме няколко дни. Просто отработваме, приемаме, прощаваме, защото всеки един човек е дошъл тук да ни научи на нещо, а не да го съдим и да му се сърдим. Всяка една душа, ние сме си я избрали, да бъде наш учител. Благодарност, приемане, търпение към този човек, смирение, усмивка, любов от сърцето. И всичко приключва. Живейте за тук и сега. Сътворявайте всеки ден. Ма той ден е толкова кратък. Аз не знам даже кой е измислил това да спим. На мен деня не ми стига, а аз почти не работя, защото имам дейности. Неща, които ме харесват и ме вълнуват. И ако ние работим само да работим на физическа работа, тогава защо живеем? Ние сме тук за да живеем, а не да съществуваме. Така, за да не става темата много дълга, казах основните неща и като обобщение, за да не стигаме до физически заболявания. Хашимото основно при жените, тазобедрени стави, болки в кръста,
и така нататък, колене, високо кръвно налягане, диабети. Просто си създайте ваш личен живот. Не живейте на живота на другите хора. Лично пространство, лични навици, лично време за себе си. Създайте вашия свят, намерете себе си, изградете се като личности, за да получавате и за да има какво да дадете. Защото вие в нересурсно болно състояние не може да искате да помагате на цялата рода. Не може, вие, пример от вчера, не може ти да нямаш пари, да си в момента в много драматични взаимоотношения с партньора и лелята са била обадила, че била болна и видиш ли ти, тя в момента нейните две дъщери си живеят живота и аз трябва да се зарежа това да си уча уроците, моето емоционално състояние и да зарежа целия си живот и да ходя да угаждам на леля ми. Ами леля ми си има път на душата и да си го живее. Когато аз съм в ресурсно състояние, тогава мога да давам. Не може вие да нямате време да работите денонощно или по 12 часа и да трябва да чистите и да готвите. Ами има други хора в къщата ми да ви помогнат. Не може вие да работите по 8, по 10 часа и да кажете нямам време за нищо, нямам време за нищо, Ма това не е живота. Това не е живота. Живота е да го живеем, да му се радваме, да се радваме на всичко, което има на тази земя. Затова направете си баланс между това да бъдем физически здрави, духовно здрави, да имаме духовна храна, да имаме ресурсно състояние, да даваме и да получаваме. Защото ако давате от нересурсно състояние, вие получавате нересурсно състояние. Ако давате с гняв, защото сте изморени, ще получите гняв. Ако давате от умора, ще видите в другия човек, че и той е изморен. Той ще ви даде умора. И колелото се завърта и не може да се излезе от този омагьосан кръг. Затова работа с себе си, личностно развитие, дихателни енергийни практики. Аз съм личност. Имам лични граници. Точка по въпроса. Когато имам време, тогава ще сготвя. Когато имам време, тогава ще чистя. Когато имам време, тогава ще ви прислугвам. Защото аз съм богиня и съм жена и съм духовна личност, духовна душа да кажа и имам нужда да се погрижа за своята душа, за да мога да бъда полезна и да давам. В противен случай е едно болестно състояние, което един негатив, което се генерира като ниска вибрация в целия дом и след това, защо сме имали проблеми, защо имаме изневери, защото постоянно се генерира негатив. Това е. В ниската вибрация какво друго искате да получите? Умора, болести, лоши взаимоотношения, неразбирателство с всички хора, оттам нататък излизаме навън в работата, шефа, колежката и това е. И най-важно. От всичко това, което ви казах, не знам как намирате време да имате време да говорите излишни разговори. От всичко това, което ние трябва да живеем през деня, просто не виждам как една жена специално, не говоря за мъжете изобщо, намира време да говори празни приказки с колежки, приятелки, с майка си, с излишни разговори, които вредят на Вселената, нисковибрационни разговори и само замърсяваме Вселената. Нищо друго не правим. Абсолютно нищо друго не правим. Имаме си достатъчно да се грижим за себе си, да се осъзнаваме, да си учим уроците, да бъдем във висока вибрация. Телефона е напълно излишен. Ако ви кажа, че аз не провеждам нито един телефонен разговор на ден. Освен с майка ми на WhatsApp. Това е. И естествено работата ми 3-4 часа с вас, но това е работа. Няма приятелски разговори, няма дрънканици, няма клюки, няма обсъждане, няма разговори за миналото и кой какво ще готви и какво ще обзавежда. Това са вече битови неща, които не би трябвало да ни засягат. И така,
Сега ви пожелавам един чудесен, прекрасен ден, като всички в миналото, днес и занапред, които ще бъдат. Дните винаги са прекрасни. И така. До следващото ми видео. Надявам се да бъде полезно.